Очаквам вашите аплодисменти. Първо за класиралият се на трето място днес Нико Тотин с Лотос. Заповядай на стълбичката. Сериозен бой отнесе Лотоса на Нико от 2 дена. Не знам дали си броил стартовете, но купата за третото място естествено шампанско. Подарък от Мобиле БГ. През този уикенд кармата на семейство Баеви да се качват на второ място се запазва сега, защото Николай Баев чудото заема второ място заради технически проблем, който не му позволи да се изправи на финала. Купата за второто място, шампанското подаръка от Мобиле БГ и естествено 18 ценни точки за шампионата, защото в този клас, както и в клас предно, винаги нищо не се знае до последното състезание. И остана да чуя вашите аплодисменти за победителя днес. И той се казва Иван Иванов. С най-добро квалификационно време излезна Иван. Успява да се доведе до финала и спечели първата позиция. Съответно и най-големия размер купа е само на първия имат целувки. Това е положението.